Криса. Няма писънци, няма. You make a girl will make her cry. Ай, играй с сърчка. Играй със своята. Нямам да плачкаш, ма. Бъде отири майка, познай си детето. Ани, Зайте малко ще. Ани! Ама ще правиш работа как трябва да бъде. Бъде, сега не трябва. Ама тъй като беше млада и тъй на неговите години, тъй да сега тук ще изключа. На бабо мафин. На баща си. Така на бабо. фъни цялата пейка, пак да се оправи работата. Ще ни прави. Здравей, Америка. Ще отидем там, дето ще бъдем. Та така, като захочи вас да има. Тя ще им обясни, че са на пътя. Чичо? Чичо. Аз малко не съм за снимка. Като сватбарин с пешкира на рамото. Да, може да мисли, че на Сърмани. Тя да и него ще има. Питам за сега как да ми ти веса. Гледай сега, гледай как се гуса. Как се гуса сега. Нисо. Ще се гледа. Баба Снежка какво прави? Тя днеска пак беше направила. Здравей. А пак да прави. Здрасти. Да сякам това. Можа за тя канто. Можа за тя снима един път да ни убива на реката. Се изгорила я. Тя да се изгорила хубаво, ами. И се изгорила. Чукала крана. Снимаш екип да излиза. Какво? Да се изгори. Да се изгори. Не там. Христо, ще ми донесеш ли там, дето Ай, ми уноси буките ли тя с апаратче? Вървим ли се моля, че са това? Хилката. Става ти с работа и аз ще правя. Що те забрави? Мога да слагам си кърпа да мине. Тя го скъсва и би полетел. Ма не съм искал. Мария, братовчетка, тя знаеш какъв рев удари, направо. Просто ти си абсолютно все едно не плачеш. Какво? Плаче ли сега? Той не спи ли? Не, плаче. Плаче. Ана Мария. Ани, Муньо. Ани. Сега не види мунито, отдемо, мисля, че той е муни. Я се усмихна. Той е прякор, не име. Прякор. Анастасия, аз те ще я викам, Анастасия. Дай мине. Ани. Бъди как се купчава децата и това. Тя си има не. Да се закопчава. Има се пада децата, се закопчава. Да. Как се измъква тя? I'm already there, baby. Ани. Тя те гледата сега. Гледа как си иде. Опа. Ани. Ай, бабо. А сега е хубава позата. Сега я снимайте. А къде си ни отгоре, ме? Хубава поза направи сега. Прави се хубаво, прави се. Сега. Хриси, айде дай куклата да я видим. Криси, Да. качето да има. Пукай. А, там да. Криси, Ми. Крисо. Кристинке, тук ли са на? Качето спи ли или плаче? Плаче, що плаче? Тя ча запак. Може ли иска да дойде на пътя? Ще я слагат. Не, ще дойде, ще идват. Ще идват. Да чуеш, пък само да нас да видяем малко другите да чуят. Нека да се увеличим малко. Искаш ли? Аз днес си ида, рекох, не се съмнявам, 5 жени, реко бяха тук наготвили, се още да сега се поставя, реко аз там да кидам. Са на муни ли? Пет жени, пък двама мъже са жени. Хора. Моля, 5 жени. Я да снимам. Кристинка и... Муньо? Майко. Beautiful. Остана. Къде сте? Никой ще слага някакъв болт на количката. Ние сме пълния с там цялото семейство. Ти си порасна. Здравей, Тиле. Муньо, я се усмихна. Здравей, Тиле. Самичка ли си ги взема да ги еде така? Давай ще ги ти. Хайде да направим един сервис. Мишел ще снима? Трябва да ни вкара в... Ще правим тим. Кой? Ръба си.
Ами къде е кака? Къде е кака? Мелят месо някакво. Мелят месо. Ще излезе утре на пътя, ще му кръщате ново име Муни, ще му викат хора. Дайте си. Ще му викат така. Не му викат нещо име, ами Муни ме е кицата. Като на царския зет, като на царския зет. Ами има, че защо не затворя вратата? Риси. Хриси.